50% джампър. Винаги когато започна да снимам. Пак сме на вилата. Айде, стига де! Се опитам да взема после тая монета. Трябва да го задържам. Това не може да се вземе. Това е нереално и невъзможно. Втората звезда ще се опитам да взема. Трябваше да пусна звука. Знам откъде се взима, но нямам. Ма каквото не ме пуска като хората, бе, майка ти мръсна. Там умрях предния път. Защо съм толкова зле? Светли, топката Да, трябва тихо. да ти е в колата, защото после ще речеш. Не, мокни, нема. Мамо, забравих. Тя не ме занимавай, като си забрал да си... Да. Зле. Да. Кой иска? Черната макара, тя къде? О, това беше гадно. Ще бях спрял. Бурум. Това беше гадно.
Защо не ми даде да скоча? Защо не ми даде да скоча? Малко. Джумпър, ние сами трябва да скачаме. Ех, мамо, да те видя дали носиш макара за това. Дадох му 100. Знай се. Аз го видях преди малко, ама сега се сещам. О! Какво? Защо? Какво и защо и как? Fuck! No way! Аз дори до там не знам как стигнах. Тихо, тихо, добре. Не, бе, заради тебе умрях. А защо задържам? Сега сме в силното място. Сега в оранжево, в зеленото. Това беше гадно. Това ме пусна абсолютно много гадно. Разбирам, това трябва да се цъка само, за да не умира. Не, защо ме бутна? Ох, чил. Аз умрях заради скапаната звезда, защото монета, знам, че там има монета. Fuck this shit.
ще щупа масата, съм пак на маса, Аз се отказвам. Това поне е много по-лесно от Ken Let Go. Честно. Значи втората и третата са лесни. Първата... Не много, не искам. Не е много перфект. А какво аз скочих ли? Явно преди малко не бях случила. Абе, чилве, нещо ми влезна в носа по този път. Чил, нали чил, бе, ало. Как да чуваш в тази игра, брат? Ако си на първото и на второто и на третото, окей, но и да чуваш омага. Това направих аз. Чупих маса. Дебеля, брат, аз съм дебеля. Защото той чупи маси. Опси. Тази монета е много лесна. Значи веднага трябва да скочиш за този телепорт. Как я взяла тая монета обратно, я знам. Маса. Оф, защо този път не я взех? Окей, файн. Нинг хватит. Не знаех къде съм. Винаги тук умирах на ето скок, си мислех, че трябва да скоча още веднъж, ама то трябва да просто да го оставя тогава да цъкам. И това. Това как? Това веднага... О, леле, чакай. One hour geometry dash number 1. Окей. Минам това ниво и спирам. О, много гадно ме пусна. Много бедно ме пусна. Е на това. Винаги умирах. Сега в повечето случаи или тук умирам на е това. Защо говоря? Падна. Щупих масата. Тя се плаче. Окей. Масата е много стара и трябва да скочиш веднага, когато те пусне, защото иначе умираш. Ти си да... Защото играта е тъпа.
Много я обичам да играя Jumper. Защото е много яка е тая игра. Много яка. Леле. Не бе, майка ти мръсна муха. Майка му, мухата му как ми падна на лицето. Мръсна муха. Много мразя мухите и комарите и трябваше тук да скоча. Аз ви казвам, брат, тук ще направя 3000 джъмпс. Темо ние 25 преди да снимам беше за... Пробвам да видя докъде ще стигна и стигна до 50 точно на половината. Стигнал съм до 75 от там нататък, не знам точно какво е. Преди съм гледал много видеа. С all levels или пък просто как се чуват някой. Не баш всеки се чува на тази игра. Само това ще кажа. Майка ти да еба. Този път ми влезна пак, но съм мамичката му. Имаше надолу. Чужика скочи, бе! Аз скочил, бе! Чил! Виж тук под масата. Там е, да, мястото пъти. Ако искаш да ти сипа в кутийката. Една капчица ми трябва, разбираш, една капка. Една кутия, да, то ми трябва част с една клечица, защото ще бъдне леко да пъсна. Чото ми! Тук мога чува малко. Има ли будената малко? Да, най-малко ми трябва. Да, аз колко ми. Тая игра. Колко джъмпа съм нямам идея и не искам и да знам. Задръж, скачай, задръж. Така. Не знам какво да задържам и аз не знам. Аз съм просто нацист, брат. Ще ти са не види тъпата игра долна мръсна. Не ми пише колко джъмпа са. Сигурно са 500 джъмпа, ама това кой е модерното е? 500 джъмпа, ами сигурно са 500 хиляди, ама... Леле, джъмпър, трябва да скокчета. Леле. Тук има звънец. Не мога сега, после изчакай да мине нивото. Скочи, бъма. Се щупа нещо. Няма чупи нещо, всичко е чил.
стига де! Братле, стига де! На 85% ли умрях? Удари, удари. Цък-цък-цък, цък-цък. Не, аз какво искам? Разбирам вече както взима тази звезда, но не благодаря, не искам. Защо ми викам звезди? Майка ми звезда. Космоса ме обсебил. Какво говоря аз? Аз съм нацист. Ние тук с Роб Топ се познаваме, брат. Те са направили играта специално за мен, защото аз им казах, като бях на 2 години, да направят някаква рейджърска игра. И те наистина направиха, което е и So Shiny. Когато бях на 2 години, точно тогава са направили, което е... Мамичката ти бъде, мама ти бъде, майка ти бъде. Циганин! Циганин да я лапаш. Не вдъхах се. Майка ти. Туруп, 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 туруп. Туруп, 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 така че домо е реално и вълшебно. Как ли там играеш си тъпо? Трябваше да я оставя да падне. И до кое трябва да стигне? До кое? До подводницата. До кораба. До космическия кораб. Та игра ми да губи мозъчни клетки или ми построи нови геометри даш линии. Новите ми мозъчни клетки са геометри даш мозъчна клетка. Геометри даш мозъчни клетки дава и може и да вземе, защото те нерви. Следващата май тайм машин като ниво. Тъпа работа, майко. Тъпа работа, брат. Направо шапо. Моят телефон, иначе ще да го чука 5 пъти. Ама аз... Какво правя, брат? 100 опит ли ще ми отнеме, брат?
Не, брат, те три шипали. Как ги минах първия път? Вече се не види. Мръсна игра. Ако не успея да го мина, значи съм тъпън скъп. Думбите дупи да пада на пътя. Аз да видя дали снимам, бе, пичове. Тъпа игра, майка ти мръсна. Ще те напсувам! Майка ти, тройно! Това не знам как го направих! Фак! Не мога да цъкна. Пиш, да се... Още 5 опита и се отказвам. До 100-ния етап и се отказвам. Защо ме уби? Аз не скочих! Майка ти! Защо ме убиваш? Още 2 етапа и се отказвам тук, ако не падат, брат. Нали? Аз имам железни нерви, брат. Откачам. Дух. Последни 2 тапта. Само че ми трябва смука. Искам да ударя някой, да го пребия и да го усакат.
Добре, не мога сега. Добре! Майка ти мръсна! Откъде си ги намерила тия джан? Това е последен опит. Не съм отчаяна. Дъх. Зиди, майка ти! Защо? Ще получа нервна криза. Това е последен опит. Не, брат, аз се отказвам. Мамичката ти тъпа игра, дебела, умарява, циганска. Майка ти! Не, брат. Това направо ще ме смачка. Сигурно съм направил около 5000 джампа. Полека е! Не знам, това е последно Ничего опит. не интересува. Трябва да върна два заклоните, че скъпят много. Да, няма да се лежа за това. Аз се отказвам.